Кая Гили, Авела Катар, България, Кая Гили е. Таня Кека и Силако, рожден ден Кай. Керела 23 години, поздрава идва от цялото семейство. От Георги Джамбаза и от сестра му Радослава, и от свекървата Иваска, и казват честит рожден ден. Да бъде жива и здрава. И от зети Мариан Гръка, от тете Вен, от цялото семейство. Да бъде жива и здрава и поздрава. Идва от сина и Марио Джамбаза, казва честит рожден ден, майко. Таня бъде жива и здрава. Таня е на Ибари, е Барвали, Катар е Бари, Натица е на Ибари, Пенело Георги Джамбаза, Авманге, живо и здраво ми. Ромио поздрави, Авела Катар, Лаки. Пене Радослава, Пенела е Таня те, Авел, живо и здраво. Честит рожден ден. Таня, Таня и поздрава, идва и от баба. Пена от Ботевград казва и честит рожден ден. Таня бъди жива и здрава. И поздрава идва от свекара и Марин пожелава. И много здраве, щастие, късмет. И все Господ да ги благослови. Кая Гили си Катар, Цяло семейство. Кай си Кобаро, рожден ден. Таня и поздрава идва от мъжа ти Георги. Джамбаза и казва честит рожден ден. Ден, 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 ден. Таня бъди жива и здрава. И казва, че много те обича. Таня си му сърце, то Георги Джамбаза казва. Таня ми е пин, кода на сърцето. Казват, От цялото семейство има къщи, палати и най-красивите деца. и принц Марио И поздрав идва от Георги Джамбаза, Джипси Георги. Продаксън, честит рожден ден. Таня бъди жива и здрава. Много късмет, Здраве и ставите и поздрава идва от сина и Марио. Бартера Занаи. Прекрасната ми майка.